И сега, мили мои, един бърз румтур ще ви направя на Гранд Хотел Пловдив. Банята. Започваме с банята, обикновена баня. Чистичко е. Не, ваната не бих казала, че е особено чиста. Сапунче, шампуанчета. Един голям гардероб. Има сейф за обувките. Ето я стаята, обикновена стая, голямо king size легло с две нощни шкафчета. Телевизор, чашки. Тук има кана за кафе и чай и мини бара. Горе-долу зареден нормално. Има кът с маса и прозорец. Нямаме тераска. Гледката е на Пловдив.